Уважаеми дами и господа, добре дошли! Казват, че по време на война и в любовта всичко е позволено. Политиката прилича както на война, така и на любов. Прилича на война, защото както при метежи се събира маса от хора, една част от които забравят за какво е битката, а други умират просто за идеи. Прилича на любовта по безконечните обещания, по клетвите за вярност, по изневерите, понякога дори по връзката с няколко кандидата. Позволено ли е обаче всичко в политиката? Според мнозина да, според новите лидери не. Властта не бива да бъде фикс идея. Употребата на властта, управлението, не бива да служи за забавление. Не всеки, който обича музиката, е достоен за сцената. Ние от новите лидери вярваме и сме убедени, че по пътя към победата, пътя не трябва да бъде трасиран от празни думи и от погазени принципи. Сега ще си позволя да се пошегувам и да ви попитам, защо идват новите лидери? За да заменят старите. Познавам един човек, който повече работи, отколкото говори. Познавам един човек, който преди 2 години на въпроса ми защо посажда палми пред сградата, която току-що беше построил и защо се ангажира да се грижи за тях лично за своя сметка години напред, той ми отговори нещо, което тогава ме озадачи. Каза ми, правя ги, защото искам улицата да е красива, а хората, които минават по нея, да се усмихват. Мнозина от вас познават този човек като Данчо кмета. Пак ще се посигувам и ще ви кажа, мисля, че е време общественото пророчество да се сбъдне. Представям ви кандидата за кмет на новите лидери Йордан Джердев.